Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Преди минути, то вече е и качено в Деловодството, опозицията, трите опозиционни партии в парламента внесохме искане за Вашата оставка в резултат на скандала, който предизвикахте в петък с отнемането на думата на председателя на парламентарната група на ГЕРБ госпожа Атанасова. В този смисъл настояваме за две неща. Първо, това наше искане, той така и по правилник, да се гледа още утре. И до момента, в който вие не получите вот на доверие от страна на Народното събрание, да не водите заседанията. Защото това е логиката. Вие вече сте в процедура на искане на оставка, това е практически вот на недоверие към вас. И до момента, в който не получите легитимност от страна на парламента, заседанията би трябвало да се водят от някои от останалите заместник-председатели на парламента по избор на председателя. И ви призовавам да се съобразите с това наше искане, за да спазим и духа, и закона на българския парламент. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Биков. Докато не ми бъде гласувана оставката, аз продължавам да заемам позиция заместник-председател на Народното събрание. В това си качество имам право да водя заседание.